can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Why do you smile like you've been told a secret? Now you're telling lies 'cause you have sworn to keep it. But no one keeps a secret. No one keeps a secret. Why, when we do our darkest deeds, do we tell? They burn and our brains become a living hell. 'Cause everybody tells, everybody tells. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Look into my eyes, now you're getting sleepy. Are you hypnotized by secrets that you're keeping? I know what you're keeping. I know what you're keeping. Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. 'Cause two can keep a secret if one of them is dead. Allison? Yes, Catherine? Something... Кой отсъства? Нека да видя. Джейкъб и Лиа. Съжалявам, че закъсняхме, господине. Сядайте. Писах ви отсъствие вече. Така. Клас. Нас. Ще изпитвам. Изабела. Мими. Крока. И Броми. Така, да започваме. Извинете. И Брит. Така. Нека Кроко да ми каже отговора на алгебричния сбор. Бла, ба, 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 ба. Добре ли си, Лиа? Лиа! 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 Лиа, добре ли си? Лиа! Лиа? Лиа, добре ли си? Лиа! Лиа! Господине, може ли да излезем за малко? Какво има? Ще направя става. Не, господине, моля ви. Лошо е. Добре. Добре, Лиа, хайде. Добре ли си? Да. Мисля. Сигурна ли си? Не знам. Джейкъб, ужасно ми е гадно. Чувствам се ужасно. Къде ти е телефона? Чантата ми. Добре, хайде да отидем до шкафчетата. Добре, внимателно. Добре. Внимавай, Лиа.
Чакай, аз ще набера. Чакай. Ето. Спери. Ало, мамо. Бромила, може ли да ме вземеш от училище? Вие ми се святи, ме боли главата. Моля те. Добре, баща ти ще те вземе с колата. Добре. Чао. Чао. Пуф. Каза, че ще дойде след няколко минути. Добре. Подобри ли се чувстваш? Не знам, на моменти много ме срязва главата. Не знам, чувствам се отвратително. Добре, като се прибереш, ще се чувстваш по-добре. Да. Дано. Аз ще изчакам, докато баща ти те вземе. Добре. Джейкъб, вече минаха 15 минути. Моля те, отивай в час. Ще ти се скарат. Няма да те оставя Лия. Джейк, моля те. Не ще остана. После на теб ще ти се карат. Моля те, отивай. Ще те изчакам. Лия, трябва да вървим. Добре ли си? Ще се справя. Хайде. Чао, Лия. Дано да се оправиш. Чао, Джейкъб. Обичам те. Чакай. Чакай ти телефона. Да. Благодаря. Чао. Чао. Трябва да отивам в час. Хайде. Влизай. Хайде, Лия. Как си, миличко? Доста ме боли главата. Добре, хайде, ела да изпиеш чай и ще отидеш в стаята си да си полегнеш. Добре. Хайде. Добре. Благодаря, мамо. Нямам за какво много. Добре ли се чувстваш? Да. Горе-долу. Чувствам се доста изморена и изтощена. Не знам какво ми стана. Нищо, ще се оправиш. Яла ли си от сутринта? Не, нямах време. Добре, тогава, значи, е от храната. Да, супер много. Чакай, ще ти донеса салата. Благодаря, мамо. Може ли да се кача горе? Разбира се. Скъпи, заведи я догоре, пък аз ще я нося храната. Хайде много. Добре, хайде леги. Чакай, ще ти ги оставя на шкафа. Мила, да остане ли тук? Не, мамо, аз ще се справя сама. Ако има нещо, ще ти звънна. Добре. Хайде, скъпи. Идвам. Ела с мен. Да ти покажа. Покажа. Пътя. Към твоето бъдеще. Добре.
Това какво беше? Добре, Ли, успокой се. Ти си наред. Ли, успокой се. Какво беше това? Трябва да знае какво значи това. Трябва да зная.